да вземем цялата атака за за Армбама, да нещата ръка, от ситуация, в ситуация, в която той има е хванал горе. А само първо да уточним нещо важно още в самото начало. Аз мога да атакувам която и да е ръка, само при положение, че тази ръка е свободна. Съдничка е, разхожда с тъмното и изведнъж атака. Ако той се е хванал ръцете над мене, няма да има шанс да тръгна да правя армбар. Най-малкото ще ме държи плътно до себе си. И това не е най-добрият начин за него да си държи ръцете. По-добрият начин за него е да има рамки. Но ако един път се е хванал ръцете тук, е рисково да се опитва да постави рамка. Защото ако не успее да я постави, аз ще хвана тази ръка и ще започна да я атакувам. Американа, кимура, армлок или да я изолирам. Или ще хвана другата ръка за крусификс. Така че много често хората в такава ситуация задържат, докато измислят какво да правят. Или пък аз съм паснал гарда и той се притеснява за това, че ще започна веднага граунен паунд. Така че той ще иска да ме държи близо до себе си. Аз искам да атакувам тази ръка, но първото нещо, което трябва да направя е да разкъсам неговия захват. Значи, мислим за стъпките на техниката като за цели, които искам да постигна. На първия етап искам да разкъсам ръцете, за да мога да атакувам една от двете ръце, в случая далечната. На втория етап искам да изолирам ръката, както правихме преди малко с дрила, като е захвана. На третия етап искам да се преместя от другата страна, да седна и да започна да приключвам. Мислете като за стъпки. На първия етап ще разкъсам захвата с обикновен кросфейс. Но обърнете внимание, ако направя кросфейс с ръка и се опитам да натискам нагоре, ще оставя достатъчно големи пространства, за да може той веднага да откопче ръцете и да си вкара рамки. Преди да успее да затворя пространство. Друго нещо, което може да се получи е всеки път, когато слагам кросфейс през врата му, той може да се опита да ме избие в посоката на ръката, която е на врата. И аз ще трябва да я пусна, за да запазя равновесие, иначе има опасност да ме свикне. Затова вместо да му давам пространство, и да му давам възможност да ме свипне, ще направя кросфейса с крак. Само ще се подпра тук с долан, за да не може да ме избие, колкото да задържа главата му. Ще се преместя леко настрани, ще вдигна коляно и ще го сложа между рамото и между главата му. Ето в тази дупка. Сега вече ръцете му са под напрежение. Ако още не си отворил захвата, ако още не съм го разкъсал, няма да се вдигам нагоре, а ще погледна назад. Когато разкъсам захвата, вижте колко съм плътно до ръката му. Той не може да махне тая ръка. Нещо повече, колкото повече напредват с тази техника, толкова повече ще държите с глава ръката, така че да не може да измъкне. Сега вече изпълних първото условие. Ръцете са разделени и мога да атакувам една от двете ръце. Следващото нещо, което искам да направя, разстояние между лакета и тялото и да изолирам тази ръка. Значи само ще повдигна и ще го завъртя настрани. И когато направя това нещо, вижте, лакета и тялото са разделени. В тази ситуация може да сте на пръсти, както аз предпочитам да съм, но може да сте също наглезен, за да ви е по-удобно да сте по-стабилни. И само замахвам от тук и закопчавам ръката. Практически съм нещо средно между северен и сайдбаун. Тук вече не е познато. Ровам върху него и се подпирам на земята, за да съм стабилен. И извъртам таза, за да седна от другата страна. Сега оставя само финалната част, за да приключа армбара. Още един път от тази страна. Отново. Кросфейс, за да мога да прекрача. Коляното използвам, за да разкъсам захвата. Разделям лакета от тялото. Отварям полука и блокирам ръката. Отпирам се, сядам и тръгвам да приключвам, като стискам бедрата. Малко по-бързо. Три на три. Въпроси? Готови? Работа.